Добро утро, казваме сега на Владислав Христов, поет, фотограф, журналист, един от майсторите на хайко в световен мащаб, и Шумен може да се гордее, че един толкова талантлив млад автор е роден, израснал и може би създаден като поет именно тук. Вече далеч от родния Шумен в София, как започва един твой ден и как съвместяваш всичко това, с което се занимаваш? Моят ден започва малко по-късно работно, защото работя в Вестник и там започваме от 11 часа, но пък основното натоварване идва след обед, когато приключваме броя и новините се струпват. И може да се каже, че след обеда ми е много по-натоварен. Планираш ли деня си, подреждаш ли го в съответните рамки или си позволяваш да бъдеш до някъде хаотичен, като всеки човек на изкуството? Хаотичността идва след работно време, когато има много събития, които се случват и там вече е въпрос на избор на къде ще поеме вечерта. Мога да кажа, че общо взето литературните събития ми са приоритети. Ако има такова, което трябва да отрази, а което трябва да присъствам, го предпочитам. Общо взето ми е наситена програмата и почти няма вечер, която да не бъде някъде. Имаш ли свободно време и какво всъщност за теб конкретно означава израза свободно време? Свободното време за мен е време, което мога да решиш къде да бъдеш и този свободен избор е много важен да имаш възможности за него. И може би това е една от причините да избера София пред Шумен, защото точно в това свободно време, след натоварения ден, имаш много избори, които можеш да направиш така, че да е ползотворно твоето свободно време. Защото за мен зрелостта на един човешки живот е и ползотворното свободно време, т.е. не разпиляното, а да впрегнеш и свободното време в тая полезност, която може да се даде много повече. И затова, в крайна сметка, предпочетах възможности на София. Въпреки това, Шумен за мен остава много важен град и аз все повече с годините оценявам неговата стойност въобще като културно средище. 3 поредни години си в класацията на 100-те най-креативни хайко автори в Европа. Пътувал ли си на изток, там откъдето този жанр на настроението идва? Не, парадокс е, че не съм пътувал на изток, макар че много не се иска да отида до Япония. Въпреки че хайко специално идва от изток, най-големите майстори на хайко вече не са японци. Така че хайко специално е отворено изкуство и това виждане за света не е с щампа Япония. А кое в твоето ежедневие те довежда до това състояние на твореца, в което той иска и може да предаде това, което усеща накратко и в съвършенството на хайко стиха? Много мигове има в ежедневието. Част от визията на хайко е да имаш очите първо, да фиксираш целия малък момент. Аз ги наричам малки моменти, защото могат да бъдат нещо ежедневно и древно на днес, но пък то носи много подсмисли. Първото условие да напишеш добро хайко е да имаш очи за тези моменти и да ги уловиш после в слово. И затова източната култура ни кара да бъдем наблюдателни в ежедневието си, да оценяваме всички малки моменти, които ни се случват. Докато западната като не е антипод, тя ни кара да се спрягаме в големите дела и да ни кара да не забелязваме малките. А точно малките са тези, които ни дават малките копии в ежедневието. Пътят на Запад ти е по-познат с многоликата същност на една Германия. Ни срещаш в една от последните си книги. Германия, където замина, работи различни неща, получи признание, беше оценен като фотограф и поет, независимо от трудностите в началото. Защо във време, в което хората напускаха масово родината, ти се завърна в нея? Моят опит с Германия беше много ценен, защото аз исках да видя сам и да се убедя доколко въобще западното изявление ще ми понесе. И точно въпреки, че постигнах това признание, аз усетих, че тази държава няма нужда от мен като личност и като ценност, а има нужда като поредната единица, която да впрегне и използва. И затова след един момент ясно прозрение получих, че не в Германия, в България е моята функция. Аз съм важен за България. И след завръщането в страната свърших една много полезна работа с много хора и
имахме успешни проекти в литературата и в фотографията, и което допълнително ме наведе на мисълта, че съм взел правилното решение да се върна в България и сега се чувствам много пълноценен и много смислен в страната, въпреки че за някои хора съм направил едва ли не грешка или нещо, което не подлежи на логиката, но аз мисля, че моята вътрешна логика точно това показва, че страната има нужда от мен, защото много лесно е да напуснеш слабия и той, който е в неизгодна позиция, и да отидеш при силния, но пък много воля се иска и смисъл да помогнеш на слабия. Аз за това предпочитам да съм на страната на слабия, отколкото да предприема по-лесната крачка да съм на страната на силния. Къде животът ти е по-подреден? Тук, в България или в Германия? Един човек, който има мисля и ясна цел, неминуемо трябва да е подреден, защото енергията и времето са единица и разпръсквайки и той няма да постигне тези. Тоест аз с времето станах все по-целенасочен и подреден и така и резултати започнаха да идват. Казваш времето, все още те наричаме млад поет, истината обаче е, че това е последната ти година на 30 и до година навършваш 40. Променяш ли навиците си с времето? Много е субективно това млад поет и въобще млад творец, защото може да си на 20 и да има зрялост, може да си на 50 и да няма зрялост. Без какво не може един твой ден и какво задължително присъства в него? Да не мине може без някаква малка радост. Тоест, колкото е негативно в някои дните да тръгнат, аз си намирам тая малка радост, която така се каже да ми върви деня и той да придоби смисъл. Имайки око за малките радости, всеки човек може, въпреки всичко, което му се струпва, да се хване за тая радост и нищо друго негативно да не може да е почерне. Обичаш музиката. Каква част от живота и деня ти е тя и какво най-вече слушаш? От години слушам предимно джаз музика, по-скоро джаз, блуз и етномузика и в крайна сметка джаза ми дава точно това, че той е музика на свободата и музика на приятелите. И всеки един джаз проект и албум е записан от приятели. Тая приятелска среда е много важна в днешно време, като един добър пример, че изкуството и въобще човещината трябва да се мултиплицира и джаза е посланник на приятелство.